Здравейте, ние сме Bulgarian Fishing, аз съм Христо, с мен е Борис. Здравейте! И това е клип за откриване на нашия канал. Накратко какво ще качваме? Ние ще качваме риболовни клипове, съответно нали, на нашите риболовни преживявания. Като ще се стремим да има клипове възможно колкото се може по-скоро. Обаче не гарантираме, понеже трябва да се разбираме предварително, нали? Да, съответно нали, да ходим на риба. Но така, преди всеки риболовен клип ще качваме по един такъв, който ще бъде нещо като разяснение, нали? Клип за подготовка, къде ще ходим, на какво ще ловим, какво ще ловим и така. И именно това, нали, ще е първият такъв клип. Сега, нека Борис да започне. Най-напред ще кажем мястото, на което ще ловим, а то е именно язовир Михайлово в Банкя. Ето можете да видите снимка. Да. Това са местата, отбелязани са местата, на които ще ловим. Това точката е бара и това е. Има 3 отбелязани места, където сигурно ще ги сменим и трите, не е още сигурно, ще видим как ще стане. Сега, втория въпрос е каква риба има там. Там имаме доста хубави преживявания отпреди. Като всъщност ние сме се опитвали да правим това нещо и преди, обаче тогава нямахме толкова добро оборудване, толкова добра камера и всичко. Каква риба има там? По принцип би трябвало да е зарибено с щуки, амури, шарани, има каракутки, нали, по-малки, също има и сомове, но честно казано не съм сигурен, и пастърви също, доколкото знам, но всъщност оттам сме хващали единствено шаран, сом и също така лин, и поне арендатора, нали, ни каза, че има, не знам, това по-скоро е като слух, но той ни сподели, че има 3 или 4 само лина в целия язовир, като аз лично, когато бяхме там, хванах един от тях и той заяви, че това е бил, нали, това е бил първия път от 3 години нещо подобно, как някой го е хващал. Но не сме сигурни, нали, дали това е истина все пак. Така, ние главно ще се целим в шараните. Така, за стрел ще използваме бели черви и евентуално ако намерим от някъде захранка, ще ловим може би на хляб, за торни черви не се знае. И евентуално, ако не стане на царевица, ще пробваме. И това е, тъй като за този язовир това е най-добрата стръв, на която може да се лови. Получихме актуална информация от надежден източник. Сега, към кои риби се стремим? Както вече казах, има шарани и те ще бъдат главната ни цел. Аз лично знам, не по-скоро Борис да разкаже за една случка, където... Аз когато бях там, не кълвеше на нищо и реших да пробвам на малко парче от салам или нещо такова беше. И пуснах въдицата съвсем до брега, като увеличих доста дълбочината. И изведнъж нещо потопи доста силно. Аз го заковах и когато извадих, това беше сом. И така че може би ще се стремим и към сомове понякога, ако шараните не кълват, тъй като и сомът също е доста добра риба. И според мен там има доста и не се лавят чак толкова трудно. Много интересна случката, когато за първи път отидохме там, то беше инцидент, но просто дори не бяхме го планирали, просто така решихме, ще ходиме. И отидохме, нали, взехме една въдица от тези, които могат да се немат там, но за това след малко. И с първото, не може би не първото, ами да кажем примерно някъде 5-то, максимално 10-то мятане на хляб, извадих аз лично първия си шаран там. И беше доста интересно, защото преди това на никой не му беше кълвало. И аз след като го извадих, собственика беше много щастлив. Да, и нали го премери и така. И сега за тъкъмите. Тъкъмите, едната въдица си е наша, а другата ще наемем оттам. Мисля, че беше 5 лева на пръчка да се хвърли, но може да стоиш колкото искаш. Дори може да хвърли... Може за цял ден да си я вземеш и можеш примерно да отидеш сутринта,
да се прибереш да обядваш, да кажем, и след обяд пак да дойдеш и пак ще ти се пари. Но там е хубаво, тъй като има хубава скара и там също може да се обядва на горе-долу ниски цени. И дори ако си фанете риба, можете да могат да ви я приготвят там. И рибата се плаща естествено. И Да, може би това е най-големия минус на самия язовир, понеже рибата, поне аз съм останал с впечатление, че не е абсолютно най-зарибеното място, да кажем. Нали смисъл, има риба, обаче в някои случаи просто има някакви такива като пресекулки от да кажем половин час, където няма абсолютно нито едно помръдване, което е но ние ще се надяваме да имаме късмет и да хванем. Да, имаме приятни емоции оттам, така. Да. Еми, това беше първия клип за подготовката. По принцип, днес е 24 април 2013. По принцип трябва да ходим или в съботата, което ще рече 28, или в неделята на 29. А клипа съответно ще бъде качен или понеделник, или вторник. Да. Обаче събота не се ли пада 27? Да, добре, няма значение. Добре, значи клипът ще бъде качен на 29, най-късно на 30 април 2013 година. Да, ами така, надяваме се да ви хареса нашите клипове, защото няма такива български рибари, така да се каже. Понеже ние сме ни рибари, това направо, но няма значение. Няма български рибари, които да снимат, нали, редовно клипове и само на това да качват. А също си сме се вдъхновили от едни британци, където са горе-долу на нашите години, не съвсем малко по-големи, ама... Линк за профила им в описанието. Да, ако искате да ги пустите, те правят страхотни клипове, страшно ги бива в заснемането и в монтажа, правят страхотни неща. Така че ако наистина се интересувате, трябва да пустите профила им задължително. И така, клипа стана малко по-дълъг, отколкото очаквахме, но не знам. Няма какво друго да кажем, ще се видим съответно като качим клипа, а ние ще видим камерата, когато сме там. И благодаря ви, че гледахте и да. Чао. Чао.